кажете от днешната неформална среща на енергийните министри от Европейския съюз. Очаквам да бъдат проведени много конструктивни дискусии, свързани с досиетата, част от досиетата по законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци», по които предстоят преговори с Европейския парламент. Основната цел на днешната среща е да отчетем напредъка по досиетата, свързани с енергийната ефективност, енергията от възобновяеми енергийни източници, с регламента за управление, както и с някои основни елементи по отношение на регламента, свързан с дейността и сътрудничеството на европейските енергийни регулатори. Ние знаем каква е ролята на законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Той е фундаментален законодателен пакет, който законодателен пакет има изключително важно значение за визията на Европа по отношение на енергетиката. Сигурна съм, че в рамките на днешната среща ще бъдат обменени мнения, ще бъдат чути различни гледни точки, които ще бъдат изключително полезни за нас, за да постигнем своята амбициозна цел до края на българското председателство успешно да приключат преговорите с парламента по така наречения първи подпакет от законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Благодаря ви. Good morning everyone. At today's informal meeting of EU energy ministers, I expect to hold constructive discussions on some of the files in the Clean Energy for All Europeans package. Negotiations with the European Parliament on these legislative proposals are forthcoming, and the main purpose of today's meeting is to take account of progress and to review the files on the governance of the energy union, energy efficiency and the promotion of energy from renewable sources, and also on some essential elements of the regulation establishing a EU agency for the cooperation of energy regulators. We all know that the ambitious Clean Energy for All Europeans package is fundamental to European energy policy. I'm convinced that opinions and views that will be shared today will contribute to achieving our ambitious goal to finalize the negotiations with the European Parliament on the so-called first sub-package by the end of the Bulgarian presidency. Има и петолъчка на борчето, ако скиваш. Thank you.
в историята с мотор. Това става, знаеш. Какво правим, е? Thank you.
за теб. Виж, това е смела група. Здравейте! Здравейте! О, това е силна група. Държи! Тук е фронта. Кой се среща? Ето вие посрещате. За какво да Дърпам на черната линия. Yeah.
Morning. Ein Foto, Frau Beermann, kann ich Ihnen das geben? Dankeschön. Morning.
кажеш някъде, че трябва да се бе ляво, дясно казвам. Сигурен ли си, че трябва да оставиш хора тук? Thank you for yesterday. Very nice to see you. Nice to see you. I'm fine. It was very nice to meet you.
So where do I go now? I go and continue to go this way? Yes. Okay, thank you. Good morning. Very good to be here. Thank you.
Morning. Please stay here. Hello. Mr. Canada, what is your expectation about this meeting? Please come up the line. You want the line? Yes. Well, it's an important meeting because we are in the middle of the trilogues for three major pieces of legislation of the Clean Energy for All European package that the Bulgarian presidency is handling now. It's the governance regulation, one of the most important to make sure that we achieve our targets, but it is also the renewable energy recast directive and the new legislation on energy efficiency. So those are pieces of the utmost importance. And I expect that in this meeting all the ministers acknowledge the challenges and have the will, the political will, to go ahead with ambitious policies that the Europeans need. And so we think that for the good results of the Bulgarian presidency, this meeting may be fundamental, paving the way for a final agreement before the end of the presidency. Thank you. Morning. Thank you.
Voilà. Elle est là, non? Oui, c'est bon là. Oui, là c'est bon. Ouais, là, c'est bon. Je pense que c'est pas. Mais ici, tu mets là, je mets là. Et moi, est-ce qu'il y a encore un point? Non. C'est pour la conférence de presse. La conférence de presse, on doit voir. Bon, mais aussi, ça va. La Balkan est encore. Ça va. Et tout? Ah oui.